Футболът и правдата спечелиха с отмяната на гостуването на Барса срещу Виелереал. Знаете, гостуване в САЩ в матч уж от първенството на Испания. Ето, че натискът от футболистите и обикновените привърженици срещу корпоративната експлоатация дава резултат. Видяхме подобни успехи и в битката срещу създаване на Европейската суперлига и вдигането на цените на билетите от доста от най-големите клубове. Така че феновете все още имат значение. След отмяната на матча, насрочен за 20 декември в Майами, ръководството на Ла Лига не спря да бълва глупости в официалното си комюнике. Те дълбоко съжалявали, че е изпусната историческа, безпрецедентна възможност за глобалната експанзия на испанския футбол. Какво лицемерие и противоречие само. Всъщност единственото им дълбоко съжаление е само, че няма да си препълнят и без това претъпканите джобове с комисионни и подкупи. Защото историята и престижът на Ла Лига трябва да се пазят, а испанското първенство е предостатъчно популярно по цялата планета. Няма нужда да е пътуващ цирк и печатница на пари. От професионалната лига оправдават намеренията си с глобалния ръст на Премиер Лиг и Шампионската лига. Само че удобно забравят, че поне за сега и двата турнира вървят изцяло в териториалните си граници. Няма граници пък нашето умение да познаваме мачовете от Шампионската лига. Вече сме с 23 точни от 29 прогнози този сезон в най-големия евротурнир.